Томас, не се измъквай. Съвсем ясно е, че говоря за Андрея. За Андрея? За Андрея дълбока, готиното маце или за Андрея, бавачката на Чарли? Томас. Добре. Добре. Помолих я да се омъжи за мен. Както моля и теб за същото, глупавичката ми. Ще се ожени за двете едновременно. Искам да бъда двуженец за цял живот. Кажи, мила, не един. Колкото искаш моменти. Говори сериозно. Ти си знаел, нали? Че ме обичаш? Да. Разбрах го още, щом те видях. Че Андрея съм аз. Знаел си. Естествено. Познавам те чудесно, скъпа. Никога не мога да сбъркам начина, по който ме гледаш. Начина, по който ме целуваш. Начина, по който ми удреш шамари. Това пък защо? Измами ме, излъгаме, остави ме да си мисля, че аз лъжа теб, а всъщност ти си знал всичко, лицемер такъв. Така ли? Така ли ще караме? Ти също ме излъга. Току-що си призна. Не съм те лъгала, защото ти си знаел, докато ти си ме лъгал, като си ме карал да си мисля, че аз лъжа теб. Моля те, чакай малко. Може ли да го повториш само по-бавничко? Повтори го, бавничко. Ти си дволичен фуклю. А, тази обида е нова. За пръв път я използваш. Накараме да се прави на глупачка с една идиотска перука и с уния палячовски очила. Добре, добре. Не ми обяснявай нищо повече. Ще се преуморя. Искам да чуя отговора ти. Какво ще ми кажеш? Какво? Отговора на кое? Дали искаш да станеш моя съпруга? И ако кажеш да, ще използвам, че баща ти е тук, за да му поискам ръката ти. Точно така. Не знам какво искаш да кажеш. Аз нямам баща. Както и никога не съм имала майка. Затова няма нужда да искаш от когото и да е ръката ми. Дори един пръст. Няма да ти позволя, перла. Стори, мисля, че чух гръм. Сигурно ще вали. Ще те навали теб един хубав бой, ако не ме и слушаш. Браво, браво, докторе. Мълчи, Томас. Ела. Трябва да говоря с теб, ела. Не разговарям с непознати. Ще се уреди, ще ви запозная. Перла, това е баща ти. Ти да мълчиш. А вие стойте на страна, ако обичате. На страна друг път, невъзпитана сополанка. Пуснете ме. Томас, направи нещо. Разбира се, Бланка, да пине по едно хубаво кафе. Да, да, елате с мен в кухнята. Падо, фуклю, това си ти. Ще дойде с мен, невъзпитано момиче. Ще дойдеш веднага. Представя Андрея Делбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. В главните роли Габриел Корадо, Мария Роса Гайо, и с участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената.
Режисьор Николас Делбока. 170 епизод. Е, Перла, ще говориш или не? Май започвам да откачам. Уж съм сама, пък чувам глас. Престани с тези щуроти. Искам да ми отговориш. А какъв е въпросът, господин? Как ви беше името? Прекрасно знаеш как се казвам. Чудесно знаеш и въпроса. И така, защо, по дяволите, продължаваш да се държиш с мен така? Като към непознат, защото сте чужд човек за мен. Това не е отговор. Така ли е? Какво е? Баница с извара? Перла, започвам да губя търпение. Още по-добре. Тък му ще ти писне. Слушай, откакто те срещнах, се мъча да ти дам бащината си обич, която ти е липсвала досега, както и на мен ми е липсвала обичта на дъщеря ми. Но ако не се държиш с необходимото уважение към мен, ще ти дам още нещо, от което имаш крещяща нужда. Така е. И какво е това, от което аз имам нужда? Един пердах. Трябва да ти дам един хубав пердах. Ще се оплача от теб полицията. Дядо, дето се прави на млад. Какво? Аз ли се правя на млад? Сега ще те науча с тебе. Не се приближавай, стой там, пусни ме, заповядвам ти, пусни ме. Искам пак да станеш унази перла, която беше преди. Коя перла? Тази, която имаше нежност, обич, доброта, която не мамеше хората, както ги мамиш ти. Подхранваше илюзиите на Матиас, а сега ще се жениш за Томас. Матиас не съм го лъгала. Напротив, лъжеше го. Никога, дори 100 години да живее, няма да ти простя това, което направи с мен. Никога. И аз няма да ти го простя. Не ме интересува, защото имаше нужда. И да ти кажа ли още нещо? Който и да се ожени за теб, наистина не е важно кой. Знаеш ли какво трябва да направи? Знаеш ли? Трябва да изкара един курс по карате, защото ще му бъде необходим. Може ли да попитам защо викаше толкова и защо Бенхамин излезе в такова отвратително настроение? Сигурно го охапала бълха. Не постъпваш добре, като се държиш така с баща си. Бланка, моля те, не се бъркай. Бланка е права. Цял живот не си имала баща. Не може сега да го отблъскваш заради глупост. Моите глупости са си моя грижа. Ако не ти харесват, може да си вървиш. Оттеглям думите си, не искам да се карам. Но аз не оттеглям своите. Според мен постъпваш изключително зле и един ден ще се разкайваш. Какво гледаш? Нищо, извинявай. Очаквам отговор. Отговор на какво? На предложението ми, Перла. Искам да те направя своя съпруга. Наистина ли искаш да се оженим? Ами, щом те моля, значи... Добре. Ще ти отговоря, но първо трябва да ме попиташ другаде, не тук. По-скоро ще трябва да поискаш ръката ми от един човек.
Така, чудесно. Заслужава си го, че и повече. Розалия, не ти казах колко зле се държи Перла към Бенхамин, за да ми отговориш така. Освен това е несправедливо. Бенхамин е прекрасен човек и обожава дъщеря си. Не знам дали мога да кажа същото за теб. Никой не те кара да го казваш. Няма ли начин да те разчувства, човек? Казвам ти, че Бенхамин страда силно, че Перла също страда. И защо се държи толкова зле с него? Защото не иска да й каже коя е истинската й майка. Договорът е сключен пред мене. Да. Договорено е, че Нерта ще произвежда за японците. Да, добре. Добре. Но преди да ви предам филма, искам парите, за които се разбрахме. Ще се видим. Със специалното участие на Густаво Гилен в ролята на Матиас, Патрисия Кастел в ролята на Бланка, Вивиана Саес в ролята на Ана Мария, Освалдо Тесер в ролята на Ален и Алфредо Сема в ролята на Бенхамин. Гледай ти каква изненада ви е тук в този час. Макар че в действителност по-голяма изненада е, че аз съм дошла толкова рано. Да, не ми изглеждате много ранобудна, така да се каже. Или по-добре, не ми изглеждаш. Мога да ти говоря на ти, нали? Е, вече да говорим сериозно. Имате ли нужда от нещо? Не, не, просто минавах да видя Перла. Нямате късмет, господин адвокат. Перла не идва никога преди 9:30. В такъв случай няма да мога да я видя. Сглупих, че не се обадих. Нищо, ще мина по-късно. Разбира се. Защо дойдохме толкова рано? Не можеш ли да почака до вечера? Кажи. Не, трябва да разреша нещата веднъж завинаги. И побързи, трябва да отида и във фирмата. Защо аз да бързам? Рената трябва да побърза. От нея, може би, трябва да искам ръката ти. Не. Тогава нищо не разбирам. За какво ме повика тук? Кажи, кажи, за какво дойдохме тук? Томас, толкова е ясно. Дойдохме тук, защото точно в тази къща трябва да поискаш ръката ми. Обадихме се на Рената, макар че не към нея трябва да отправиш официалното си предложение. Не към нея. А към кого? Узнай. Към него? Точно така. Към това след дурче. Перла, ето господина, който ще даде ръката ти. Аз излизам, отивам на работа. Довиждане. Довиждане. После ще ми разправиш какво е казал Чарли. Не се тревожи, сигурно Тома ще го разтръби. Хайде сега, остави телефона и кажи какво ще отговориш на загубения си баща. Чакай, чакай, ако обичаш, не настройвай детето срещу мен. Ама той е изключително безпристрастно дете. Хайде, почвай. Какво да започвам? Почвай с предложението. Ами добре, аз... Извинете, желаете ли нещо? Не, благодаря. И аз не искам, благодаря. Тогава, ако имате нужда от мен, ще ме повикате. Да, а Моника? Да, госпожице. Исках да ви кажа, че Андрея няма да идва повече. И тъй като след маничко ние с господина ще излезем, ще ви помоля да наглеждате Чарли, докато дойде Бланка. Тя ще се заема с него от сега нататък. Нали така, Томас? Да, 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 да. Както бях обещал, имам филма. Няма да ти го дам. Ще ти направя копия от снимките. А филмът ще бъде съхранен на сигурно място. Място, което е изгодно и за двама ни. Ще видиш. Компанията ще се вдигне страхотен скандал и ще спечелим и двамата. Не, ще спечелим нещо много по-важно от парите. Да оставим това сега и да стоим мирно. Да слушаме внимателно какво ще ни каже татко. Кръчетата опънати, ръчичките и те, така.
Ето, готови сме. Слушаме какво ще каже татко ни. Стой мирно. Чувствам се толкова странно да искам ръката ти от Чарли. Горкото дете нищо не разбира. Да, прав си. Защо да го объркваме? Хайде, кажи пред Чарли, че искаш да стана твоя съпруга. Така е по-добре. Е, хайде, де. Нито Чарли, нито аз разполагаме с целия ден. Не целия ден, а целия си живот искам да ми посветиш. Перла, искам да бъдеш моя жена. Здрави и болест, в охолство и нищета, обещавам да те обичам и уважавам винаги. И не казвам, докато смъртта ни раздели, защото щом има живот в отвъдното, вечността ще бъде границата на любовта, която изпитвам към теб. Затова те моля да се омъжи за мен пред сина ми, като свидетел и пред Бог, като страж на думите ми. И? Да. Приемам. Приемам. Да бъда твоя съпруга и майка на Чарли. Добре, Сакарис. Какво ми рекохте? Че изпитвам дълбоко уважение към вас, Ибуди. Наистина, вие сте изключителна личност. Само че аз не съм мъжът, който може да ви направи щастлива. Затова не мога да бъда ваш годеник. Това е всичко. Не, Сакариес. Не се счупи чиния, Сакариес. Сърцето ми се разби. Вие го разбихте завинаги, Сакариес. Завинаги. Гениално от твоя страна, че си задържала ключа. Шапка свалям на таланта ти. Защо искаш да дойдеш тук? Тук ли? Нищо особено. Само за да оставя този плик със снимки. Може ли да разбера какви са тия снимки? Какви са? Сигурно си чувала за бомбата над Хирошима. Е, това е нещо подобно. Разбира се, Рената, с вас съм не заради компанията, нито заради заплатата. Тук съм при вас, защото ви обичам. Да. Обичам ви повече от каквото и да било. Дори повече от собствения си живот. Дори повече от децата си. Не дейте, Лауриано, моля ви, не говорете така. Извинявайте. Извинявайте, Рената. Не исках да ви впечатлявам с налудничеви приказки. Просто не знам как да изразя чувствата си. Разбирам ви, Лауриано. Наистина ли? Моля ви. Разбирате ли ме достатъчно, за да не обръщате внимание на хорските приказки? Не, не. Още не съм готова. Кога ще бъдете готова? Не знам. Въпрос на време. Добре. Уважавам вашето изискване. До тогава
ще печеля заплатата си с професионализъм. Днес искам да ви посъветвам акварел да произведе нов продукт. Нещо, което ще разруши статичността на пазара. Не, не. Моментът не е подходящ. И за това ли? Не казвайте само, че е заради хорските приказки. Не, причината е друга, но трябва да изчакаме. Какво да изчакаме? Това е изненада. Истинска. Истинска изненада. Добре, щом толкова настоявате да разговаряте на семей с Агустин, няма да се противопоставям. Само си признавам, ще ревнувам. Няма защо да ревнувате никого, защото вие сте единственият, най-нежният и най-очарователният мъж на света. Сериозно? Сериозно. Сега си върви. Ама си една истеричка. Първо ме подманваш, после ме изхвърляш. Какво да се прави истеричка и сексуален маняк? Хубава двойка. Оставям ти. Ако имаш нужда, повикай ме и ще те избавя. Предполагам, не ме повика, за да бъда свидетел на тези романтични забавления с Томас. Разбира се, че не. Седни. Благодаря. Слушам те. Извикахте? Защото исках да говоря с теб за нещо извънредно важно и секретно. Никой, наистина никой не бива да го знае. Дори Томас. Ди, ди, конче, хайде, втръс, втръс, а сега галоп, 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 галоп. Какво правиш тук? Чух, че играеш с детето. Защо не ми каза, че си го довела? Не знаех, че ще те интересува. Не ме интересува, но обичам да съм в течение на всяко посещение в дома ми. Па било той на едно дете. Чарли не е дошъл на гости. Чарли дойде, за да остане, Росалия. Той ще остане. Идеята е да се обединим с акварел. От двете фирми да направим една, като всяка действа независимо от другата. Никой не бива да знае за това. Да се слеят двете фирми? Точно така. Проучвах проекта и открих, че тъй като Нерта купува, не се нуждае от разрешението на другите акционери, тъй като придобивам собственост. Да, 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 да. Това мога да го уредя. Но как ще стане без знанието на акционерите на акварел? Това още не ми е известно. Затова го възлагам на теб. Проучи възможността да се извърши чиста сделка. Всеки да запази имуществото си. Сделка ли искаш да правя или социализъм? Искам само чиста сделка. И преди всичко да стане тихо мълком. Никой не бива да научи за този проект. Разбрахме ли се? Елия, сестра ми е същинска лавица. Не й подавай гърло, ще ти го пригризе. Те знаеш само колко зле се държа и схвърли ме като куче. Съмнявам се, защото Лусила страшно обича животните. Моля те се, Томас, говоря ти сериозно. Извинявай, смятам, че си го заслужаваш. Добре да е, добре, знам, че съжаляваш. Ще говоря с нея. Нали няма да забравиш като миналия път? Ако се наложи, ще си вържа тухла на главата, но няма да забравя. Спокойно. Да, спокойно. Търколнаха ме я. Хайде сега да я намериш. Тичай, тичай, бързо. Ето я, ето я топката. Браво на детето. Браво. Стига, Чарли. Доста поиграхме. То не е много за теб, а за мен. Не ме бива вече да тичам. Така е, като се правиш на млада баба. Намерил се кой да ми говори, че се правя на нещо, което не съм. Да не започваме пак. Не. Нищо няма да започвам. Искам само да те помоля да наглеждаш Чарли. За малко. Добре, но само за малко. Бързо се връщай. Бъди спокойна. Чарли,
Чарли, ела тук. Ела. Не, миличък, там няма нищо. Нищо. Какво прави хубавото ми правнуче? Искаш ли да играем? Добре. Виж какво имам, Чарли. Хареса ли ти бастунът? Аз пък ще пия чай с зелена чашка. Зелена като тревата. Ето, виж, Чарли, аз ще изпия чая. Ето, ще пия чая. Колко е вкусен. Вие ми се свят. Сега да му поспя мъничко. Кой не сънува в този живот? Не, глупчо. Аз говоря за истински сън, а не за мечти. Много ми се приспа и то по твоя вина. По твоя, глупчо. По моя ли? Казах ти аз, от толкова шампанско ще ми се завие свят. Добре. Щом искаш да спиш, няма да правя нищо, за да ти попреча. Аз пък искам точно да ми попречиш. Ясно. Искаш ли кафе? Не. Не. Не искам кафе. Много добре знаеш как можеш да ме държиш будна. Да. Май имам представа. Да? Каква е тя? Какво ти е? Какво има? Нищо. Надявам се този път никой да не ни попречи, като ни прави снимки. Нали няма да ни попречи? Няма. Няма. Уверявам те, че никой няма да ни попречи. Чудесно. Радвам се. О, каква голяма уста отваря детето. Хайде пак. Хайде, Чарли. Хайде пак. Чудесно. Изцапал си се. Ще си поиграеш още малко тук, а после ще отидем да спим. Аз ще занеса тази чиния в кухнята. Хайде. Да вървим. Много добре се наядем. Много добре. До старата школа си, Бланка. Щом си изял всичко, значи се е нахранил добре. Ей, сега ще се върна, Чарли. Може ли да попитам защо не говори с мен? Не знам за какво говориш. Напротив, знаеш. Още от 9 те попитах за здравето на детето и ти не ми отговори. Не съм те чула. Изобщо не съм те чула. Хайде, хайде да вървим. Да. Чарли. Чарли. Май всички са откачили в тази къща. Видяхте ли какви ги говори Доня Бланка заради вас? Веднага си вървете от тук, нямате никаква работа в кухнята.
Изчезвайте! Имам работа. Трябва да ви накарам да не мислите толкова лоши неща за мен и Бути. По-лошо от това не може да мисля за вас, Акариес, защото вие сте един просто мъж. Правилно така е, но нека ви помогна. Позволете ми да измия поне една чиния. Само една. Не. Нищо няма да миете. Вървете да се правите на добър в близката църква. Може да ви дадат някое подаяние. Ама не дейте така, Ибути. Не ме обиждайте така. Да не ви обиждам ли? Държа с вас така, както сте си го заслужили. Като към глупак и безсрамник. Бях такъв. Бях и много повече от това дори. Но вече не съм, кълна ви се. Вече не съм благодарение на вас. Прозрях светлинка вътре в мен. Има светлина? От какво? От фенер ли? Има светлина? Не. Имам предвид вътрешна светлина, която ни прави способни да бъдем щастливи, да обичаме, да бъдем добри. Закариас. Щом се е запалила тази светлинка? Защо ми бягате? Защото разбрах, че не бива да ви обичам. Нямам право да ви обичам, Ибути. Аз съм омърсен човек. Много съм омърсен. Закариас, нима вярвате, че не разбирам, че това ви служи само като оправдание. Ако сте толкова мръсен, защо не се окъпете и готово? Тази Ибути вечно се втурва през глава. Все така прави. Добър ден, госпожа Лусия. Здравей, Моника. Търси ли ме някой? Да, брат ви Томас и... Мъжът ви. Най-малко три пъти. Не го наричай мой мъж, не ми е вече съпруг, наричай го Елиас. Извинете. Добре ли сте да ви приготвили нещо за ядене? Не, благодаря. Какво ви е за Бога, госпожо? Какво ви става? Нищо. Нищо ми няма, Моника. Гади ми се, нищо повече. Ще повикам лекар. Каквото и да казвате, ще повикам лекар. Не. Остави ме, намира Моника, моля те. За Бога. Какво да правя? Беше страхотен. Страхотен. Ако съм бил страхотен, то е защото ме вдъхновяваше чудна муза. Ти си бил и поет, а? По-скоро бих казал актьор. И след малко имам представление. В някой театър? Не. Става въпрос за много по-фалшифицирана сцена. Къде? Къде? В кабинета на Перла. За какво трябва да я видиш тая? За да започне бъркотията. Добре. Щом е така, върви. На кого ще се обаждаш? Добър ден. Бихте ли ми казали дали господин Такаяма все още не е заминал? Тук е, заминава утре. Кажете му, че го е търсил Томас Алварес Толедо. Разбрахме се, ще вечеряме в моя апартамент. Да, само внимавай, няма аз да съм вечерята. Няма, отивам да купя риба. Добре. Сега изчезвам, трябва да се застъпя за Лиес, прекусила. Трудна работа. Пожелавам ти късмет, ще ти трябва. Да, и още как. Хайде, върви да се трудиш като дипломат. Да.
ще те чакам. Къде е по дяволите? Сияна. Да, Ана, ела, ела, ако обичаш. Да, Перла. Какво има? Договорът. Няма го договора с японците. Преди да дойдеш, го прибрах в сейфа. Не можеш да оставяш на бюрото си толкова важни документи. Представяш ли си, ако някой научи какво възнамеряваш да правиш с тях и те изпревари? Би било истинска катастрофа. Добър ден, Моника. Господин Томас, как сте? Добре, дойдох да говоря с сестра си. Ами тя си полегна. По това време? Да, беше малко изморена. Уморена от безделие. Какво казвате? Нищо. Арената върна ли се? Да, но госпожата беше доста отпаднала. Лежи с главоболие. Ама какво става? Всички са полеглата. Е, ще почакам малко. Може да имам късмет някой да се надигне. Сигурно. Да ви донеса нещо за пиене? Едно кафе. Ти го правиш много хубаво. Веднага, господине. Благодаря. Госпожа Алварес Толедо. Адвокат. Здравей, Боти. Как сте? Зле, зарязаха ме, защото не искат да използват сапун. Как искате да съм? Какво? Нищо, аз се разбирам. Заповядайте, влезте. Здравей, Перла. Бланка. Добър ден, Матиас. Какво те води насам? Ходих в работата ти, но вече си беше отишла. Веднага трябва да говоря с теб. Много е спешно. Бланка, остани пред детето, ако обичаш. Как сте? Какво е ново? Защо ме повика толкова спешно? Дано е за нещо важно. Защото наистина бях зает. Какво има? Боя се, че е важно. Плашиш ме, какво е? Знаеш ли какво означава тест бета? Знам. Изследване за бременност при жените. Браво. Тогава ми кажи, дали разбираш какво значат тези количества? Какво? Какво говориш, Матиас? Добре ме чу. Японците ме повикаха, за да се консултират с мен как биха могли да анулират договора си с теб. Не мога да повярвам. Кълна ти се, че не го проумявам. Не мога да разбера каква причина може да имат, за да развалят договора, след като бяха толкова доволни. Бяха, правилно го каза, но вече не са. Матиас, престани с тия загадки. Моля те, разкажи ми съвсем точно какво е станало. Съгласен съм. Направили си им по-добра оферта от името на друга фирма. Господин Данте сигурно много бърза. Потегли с колата като лут. Моника? Да, господине.
Вие сте жена. Все още, господине. Не, не, извинявайте, исках да кажа, че като жена може би ще потвърдите правотата ми. Вижте. Да. Да, да. Да. Това е което подозирам, нали? Ако сте подозирали бременност, правилно сте подозирали, ще ставате баща. Да не сте луда, Моника. Пепел ви на устата. Какво лошо има човек да стане баща? Вече имате едно дете. Да, така е. Обаче, аз няма да ставам баща. Госпожа Алварес Толедо? Госпожа Алварес Толедо? Да не искате да кажете, че... Да. Рената. За това е била капнала. Само това липсваше. Рената чака дете от Лауриано. Акварел? Как акварел? Не, това е невъзможно, Матиас. Не само е възможно, а е и така. Но ти казваш, че... Не. Не мога да приема подобна подлост. Много наивна си, за да ръководиш предприятие, Перла. В света на бизнеса подлостта е най-често срещаната монета. Пък и аз нямам предвид слухове. Така яма ми се обади и ми го каза направо. Офертата е била от акварел. Направил е Томас Алварес Толедо. Твоят сърдечен приятел те е предал, Перла. Пак те е направил на глупачка. На кръгла глупачка. Гледахте 170-ти епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод Румяна Попова. Текстът четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор Добромир Чочов.